Уважаеми дами и господа, относно как се краде държавна собственост от 90-те години плюс съчаство общинско международно, трябва да го обяснявам за кафето, цигарите, пък и мястото и така. Всичко добро, но най-ми харесва табелата, една табела, да не цапате моите трима приятеля различни заедно, защото и аз съм един от тях, пък и аз съм с буклука и така. Знаете ли защо? Защото не точно така, но реално да. Нещо, което исках да коментирам, не знам дали съм го казал, пък съм го казал, пък не обичам да правя така. Как да откраднеш буквално един пожарникарски кран, а пък случайно тя идеологията беше, ти ще откраднеш всичко, аз имах друга идеология, но забравя каква ми беше мисълта, защото не знаете какво е, има едно изречение. Първо пиши, напиши го, обмисли го, тогава го кажи, дали трябва да го кажеш по принцип или да си замълчиш и отговора. Може да се направи един експеримент с пожарникарския кран, но трябва да е на много правилно място, идеологически, където ако видите някъде или това, което го направих около типа кофе за смет, ако видите някакъв пожар или примерно някаква логика или някакъв номер, или що е слоите една табела на човека, просто да знаете за какво е и така нататък. Аз също го казвам. Може би по-красиво е, по човека, той не е човек. Принципно, но понякога става човекът помага по някакъв начин. Всичко добро. Имам на предвид крана.